Здравейте, колеги! Казвам се Теодора Радева и съм старша сестра в Университетската болница Света Марина, Варна. Днес ще ви представя лекцията "Ползи от приложението на дългодействащ инжекционен антипсихотик при шизофрения. Практически насоки". Нека да започнем с усмивка. Има надежда, дори когато мозъкът ти казва, че няма. Това е една мисъл на Джон Грин. Съдържанието на лекцията ще ви представя за рецидива при параноидната шизофрения и за дългодействащ антипсихотик приложението, положителните и отрицателните страни на дългодействащия антипсихотик и техниката на поставяне. Шизофренията е хронично заболяване, характеризиращо с чести рецидиви, като всеки рецидив е свързан с намаляване отговора и повишаване резистентността към лечение, заедно с когнитивен спад и функционално увреждане на пациента. Превенцията на рецидив е критичен аспект при лечението на пациенти с параноидна шизофрения. Постигането на продължително лечение и по-специално избягване на непридържане към лечението е едно от предизвикателствата при лечението на параноидна шизофрения. Непридържане се наблюдава в рамките на дни след изписване при 25% от пациентите, като нивата на непридържане достига до 50% в рамките на една година от изписването и почти 75% в рамките на 2 години. Данни от проучване на дневниците лекар-пациент показват, че много лекари не предписват дългодействащ инжекционен антипсихотик, защото смятат, че пациентът е привърженик на пероралната антипсихотична терапия, дори когато са оценили пациента като приемащ лекарства по-малко 80% или защото те вярват, че пациентът ще откаже. Същото проучване показва, че много пациенти, 51%, са готови да обмислят поставянето на дългодействащ инжекционен антипсихотик, като причините, които пациентът предпочитат да преминат към дългодействащ инжекционен антипсихотик е нуждата да помнят за прием на лекарства, 51% от тях, по-голямо удобство и по-лесен график за спазване, 21%, 10% смятат, че ще имат по-малък рецидив, а 5% липса от необходимост да приемат перорална форма на лекарство. Дългодействащ антипсихотик като цяло все още не се изписва достатъчно често и достатъчно рано. По данни на Националната здравноосигурителна каса, до 2200 пациента месечно получават реимбурсирана терапия с дългодействащ инжекционен антипсихотик, като това представлява едва 4% от всички пациенти, болни с диагнозата параноидна шизофрения. България значително изостава по отношение на развитите страни, на съвременните стандарти и ръководства за лечение на диагнозата параноидна шизофрения. Защо дългодействащ инжекционен антипсихотик все още не се изписва достатъчно? Има някои положителни и от бариери и отрицателни, защото имаме при него стабилни нива на лекарството и непрекъснат контрол на симптомите. Подобно придържане, особено ако се даде по-рано. Медицинският персонал знае дали пациента приема терапия, по-малко хоспитализации, намален процент на рецидив и пациента може да се чувства свободен. Бариерите, които предотвратяват широкото приемане, са негативни предупреждения на лекари и пациенти, чувства за стигматизация, погрешни схващания относно поносимостта и безопасността на приложеното лекарство, липса на бърза корекция на дозата, кога да започне и кога да се предпише техниката на инжектиране, цена, време, достъп до специалисти по здравни грижи, които да поставят дългодействащ инжекционен антипсихотик. Едно проучване, което е проведено при 68% от пациентите на перорално лечение с антипсихотици, биха обмислили да преминат към дългодействащ инжекционен антипсихотик. 20% от тях не са обсъдили алтернатива за терапия с медицинския персонал, 37% смятат от пациенти са недоволни от текущата терапия и 46% от болногледачи недоволни от нивото си на участие при вземане на решения. Това проучване
подчертава важната роля, която играе медицинските специалисти при предоставяне на подходяща информация за алтернативите на лечение. Необходимостта от открит диалог между медицинските специалисти, пациентите и близките относно наличните терапевтични възможности. Обсервационно проучване на 10 обществени здравни центъра смята, че комуникацията е от решаващо значение за прилагането на лечението. При представяне на опцията дълго действащ инжекционен антипсихотик в отрицателна светлина, само 33% от пациентите веднага приемат лечение. След второто интервю, което представлява терапията, е по-положителна светлина. 96% от пациентите, които първоначално са отказали дълго действащ инжекционен антипсихотик, споделят, че биха били готови да опитат. Следователно, амбивалентното или неентусиазирано отношение към дългодействащия инжекционен антипсихотик, изразено от медицинския персонал, може да повлияе на решенията на пациента. На тази схема виждате плюсовите и минусите от депо антипсихотиците. Плюсовите гарантира прием на лекарството и непрекъснат антипсихотично покритие в рамките на 2-4 седмици. Без нужда от всекидневно напомняне на прием на лекарства, клиницистът може незабавно да бъде уведомен за непридържането на пациента към терапевтичната схема. Лекарството остава в организма седмици след пропуснатата доза, намалена честота на рецидив и повторни хоспитализации, избягване на метаболизма при първото преминаване, по-добра връзка между дозата и нивото на лекарството в кръвта, по-ниско пиково плазмено ниво, което може да бъде асоциирано в по-редки нежелателни лекарствени реакции. Отрицателните минусите на депо препаратите, това са разходите, административни разходи и обучение, приспособяване от перорален към депо прием, болка при инжектиране, негативното възприятие, стигмата, липса на персонал за прилагане на депо препарати. На тази схема е показано чувствително намаляването честотата на хоспитализациите при поставянето на дългодействащ антипсихотик, а на тази схема се оценява областите за качеството на живота. И че тук е оценено емоционалната воля, психичното здраве, физическо натоварване, телесна болка, социално функциониране и други. Всяка опаковка на дългодействащия инжекционен антипсихотик съдържа предварително напълнена спринцовка и две обезопасени игли, които представляват 22 и 3 инчова игла. Разклатете енергично спринцовката най-малко 10 секунди, за да се гарантира на суспенсията. Изберете подходящата игла, като първоначалната доза, да речем на препарата Егорапал 150 мг, трябва да се положи в първия ден делтоидния мускул с помощта на игла за делтоидна инжекция, втора начало на Егорапал 100 мг също трябва да се приложи в делтоидния мускул една седмица по-късно на 8 ден, като се използва игла за делтоидна инжекция. След това месечната поддържаща инжекция може да се поставя в делтоидния или в седалищния мускул, като се използва подходящата игла за съответното място на инжектиране. За делтоидния мускул пациент по-малко 90 кг се използва игла с син накрайник. Ако пациента е с тегло над 90 кг, се използва игла с сив накрайник. За инжекция в седалищния мускул се използва игла с сив накрайник. Като държите спринцовката изправена и отстранете гумената капачка с въртеливо движение. След това открепете долината на блистерна опаковка на иглата, хванете капачката на иглата, като използвате пластмасовата отлепваща се опаковка, прикрепете обезопасената игла към луер на крайника на спринцовката с леко движение по посока на часовника ръка. Отстранете капачката на иглата, като изтеглите правилно капачката, тъй като иглата може да се разхлаби от спринцовката. След това изправете спринцовката и поставете иглата, за да се отстраните въздуха. Отстранете въздуха от спринцовката, като натиснете внимателно буталото напред. Инжектирайте цялото съдържание бавно и интрамускулно дълбоко в избрания делтоиден или седалищен мускул на пациента.
Не инжектирайте интраваскуларно или подкожно. След завършване на инжекцията използвайте палеца или друг пъстната ръка или гладко повърхност, за да активирате предпазната система. Системата е напълно активирана, когато се чуе едно щракване, и изхвърлете специалната игла подходящия начин. Благодаря ви за вниманието и търпението.